Какво става, хора? Аз съм Явката и не знам дали се забавих една секунда преди да окея, просто исках таймера да тръгне, защото мога да го видя. Така, защо съм в менюто? И защо записвам с тази програма? Защото OBS е по-вероятно от Bandicam и вече няма да има такъв знак и ще бъда с тази гадна прическа, която не я исках. Но сега не изглежда толкова зле. Така, вече записвам с OBS, да, и ще играя пак игра. По принцип трябваше да играя игра, както всеки клип. Но просто играта не мога да снимам на нея без да, като я пусна, не иска просто да снима самата програма. И така, изгубихме почти минута в обяснение, така че ще пусна играта и тя сега ще тръгне. Така, вече знам, че фейса ми така се вижда, защото аз няма го гледам през цялото време. И да, толкова го правя за 6-ти път, така че се надявам да ме оцените с един лайк поне и един сабскрайб. Не искам лайк, сабскрайбер! Защото ми трябва, защото бях с 22, станах с 16. Ама нищо. Както и да е. Важно, че не съм останал с 9. Както бях с 13, станах на 12, станах на 16, 18. Да, на 18, после 22 и така. Много се защо говоря за сабскрайбърце? За абонатите си. Така, надявам се вече играта да заради, да я пусна, да я играя и... Чувате ли ме? И да, този клип накрая да стане. Така, ето, вече пускам играта. Ето, тръгвам. Изобщо няма да забирам абсолютно нищо в тази игра. Ма изобщо, защото вече съм го правил. Ето, само ще джъпна така и взех едно. Да, пропуснах само така едно. Трябва да говоря с това. Дайте на дебелия! Така, дайте на дебелия. И аз му дадох даже един пай да си заде. Обаче сега няма да ти дам. Дебел, трябва да отслабнеш. Чуеш ли, ма дебел, няма да го едеш. А така, подминаваш ги. Трябва да стоиш на храната. Трябва да стоиш на този пай. Браво, дебел. Много си добър. Дебел, ще натисна делит. Дебел, върнахме се. Вече се обърках. Дебел, няма да го ядеш това. Чуеш ли? Няма. Давай, качвай си, дебел. Вижте колко си дебел. Трябва 3 турби с 4, с нещо, за да те дигна. Дебел! Не мога да застанеш. Гледай си, искам пада пан. Не успя да пада пан. Дебел, с това ще говорим. Няма да говорим, просто даваме напред газ, дебел, давай. Пускай се. Браво, дебел, бързи. Така, както виждате, дебеля качва на горнища. Така, дебел, не! Дебел, защо го изяде? Казах ти не. Така, дебел, леко без да го ядеш. Браво, дебел. Подминаваш храната. Подминаваш хората, които спят. Браво, дебел. То път няма ги преценяваме. Както миналия път. Така, дебел, взимаш това. Така, това не го снях преди. Докато не започнах днес да записвам на играта. Така, това е още първо ниво. Аз ще изиграя 3. Защото още първия път изиграх 3. Така, и браво на дебелия. Дебел, що го изяде, бе? Дебел, що го изяде? Така, 1 минута 37, най-доброто ми време. Най-лошите пасти, които съм забирал. Това какво е? Да, не знам, обаче както иде, ям ги по тази цена. Така, не знам, че този клип наистина да стане добър, защото, да, сложи, че бяхме първ в менюто. Но на другите игри записва без проблем, само на тази. Може би ще тръгваме така. Ако ще направя поредица, да? Чакай сега тук. Опа, не, наобратно. Тук сега, гледайте как дебелия, има и дебела глава. Бум! Браво е, дебел. Дебел, що го изяде? Дебел чупи всичко с глава. Бум! Това не беше много с глава, дебел. Казах ти с глава. Така, браво, дебел. Скачай, оставяй го това. Не го яш! Браво, дебел. Така, най-доброто ми време ще правиме. Така, ще оставяме всичко просто оставяме. 0 паси, 0. Не, изядох една май. Съм сигурен. Така. Ето, вижте колко бързо го минавам, като нямам паси просто. Паси ли? Какво ли е, да знам. Тук трябва ли да скачи? Оп! Дебел, леко е! Що падаш, бе? Леко е. Така. Значи вече колко 2 месеца горе-долу записвам. Ако мога да кажа, че толкова бавно направих 10 абоната. Но се надявам пак да се върна на 20 абоната и то преди да кача клипа. Може би ще кача този клип. Опа, защо го взех тая?
Дебел, що едеш? А може би ще кача този клип вече като имаме 20 абоната? Не бе, едва ли. Тук кога ще натрупаме 20 абоната? Няма да правя клип за 20 абоната, ще правя клип за 50. Правим някакъв челендж. Опа, Ланка, дебел, връщай се. Не знам какъв челендж. Също знам какъв челендж. Ще правя трудното лайв челендж. Не се смей предизвикателство на български. Нормален език. Айде, дебел, яш тук една паста така засили. Засили. Защото няма какво да правиш, освен да ядеш друго. Така, дебел, имаш още една паста. Ако щупиш този бамбук, браво, бе, дебел. Най-добрия дебеланко на света. Ето, 1.59. В принцип гимнак за по 6 минути. Така, 5 пасти, ти толкова, брат. 5 пасти за 1.59. Добре. Аз толкова не мога да взема. За толкова кратко време, особено бък. Така. Искате ли да вка нещо, След като става тази батерика, много хубава, нали? Поизкъртих я като спряха типа. Защото нямаше с какво да се занимавам. Така, тук вече знам къде мога да бягам, но сега не трябва да се бягам, защото тия работи падат. Дебел, леко! Казах ти леко. Казах ли ти аз леко? Браво, дебел. Ще ме слушаш. Така, дебел. Дай, дебел, тръгвай! Опа, дебел! Чакай, забрай. Забрай бурто. Дебел, леко е. Леко е, дебел! Дебел, колко път трябва да ти кажам леко? Ще щупиш някой братен минискус. Така. Да продължавам. И, знаете ли какво ме радва? Че не съм гледал ютубър, който български ютубър да снима на тази игра. Това е хубаво. Аре, бе! Така, браво, дебел, браво, бе! Много си добър. Не, бе, дебел! Само как си удари главата. Така, дебел, бутай го това. Браво, дебел. Това само да се спане, дебел. Не, бе, дебел! Това само как падна... Бам! Браво, дебел. Опа, дебел, тук трябва да скочим. Така, леко, дебел. Тук дали ще мога да скочиш, дебел. Браво, ти скачаш. Аз не знаех, че дебелите могат да скачат. Вичка, знам го. Кой не може да скача? Оп, освен аз. Аз колко скачам, не знам. Така, дебел, браво. Обаче чупиш камъните и падат. Това камъните падат само как? Да. Опа, това тук ще ми трябва, така че... Не е пастата, но това ще ми трябва. Оп, дебел. Опа, браво, дебел. Ти по глава се завъртя, че какво правиш? Пам! Дай. Добре, те ли ще правим? Бум! Като дебелия няма, бе. Опа, дебел, стани. Оп, браво, дебел. Дебелия става под наклон, да знаете. Така, дебел, леко. Леко това, леко. Оп, дебел! Накосвам, дебел. Имаш късмет. Така. Да, точно така. Вижте дебелия. Още какво да измисля, освен дебел? Това е най-добрата дума. Как ли ще е заглавието на този клип? Давам на дебели. Това ще е. Или пък не давам на дебели. Защото аз не му давам пасти. Дебел, този път ще си давам пасти. Искаш всичките пасти на това ниво ще ти дам. Без всичките. Без тия, които сме пропуснали. На пастичка, дебел. Яш. Да станеш по-дебел. Така. Бум! Браво, дебел. Стига, бе, дебел. Какво правиш още? Така, дебел, фащай това. Бутай, така. Изгори пастата, която изяде. Така. И надявам се наистина този клип вече най-накрая да стане след 6-ти път. Защото на човек му мръзва да снима 6 пъти едно и също нещо и той да го прави 6 пъти, а някой да го гледа един път. Да, старай се 2-3 часа за един клип, който е 10 минутки. 20. Или пък 1 час. Както Текън. Но за Текън се старах 2 дена всъщност. 2. Значи, тук е най-скапаното ниво. Така. Шегичка, това е хубаво ниво, е лесно ниво, защото съм играл много по-трудни нива. Когато се състезавахме с бърчет ми. Добре, това е малко така по-далечко, обаче вече знам тактиката. Така, това го знам вече от Джак Спаро.
Не, това го знам от едно друго ниво, което игра. Дебел! Накосам. Така, дебел. Вие стоите тук. Просто когато това се залее насам, скачате и готово. И дебелия е най-добрия на света. Кратко може да се затичате здравата. Тук трябва да направите нещо, което като това. Бум! Браво, дебел! Така, дебел, стани. Браво, браво, дебел. Гордия се с моя дебеланчо. Така, дебел! Опа, леко накосвам, дебел. Ще да те бия. Оп, браво, дебел, браво, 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 браво. Само да паниш, само да ни паниш. Браво, е, много добър. Дебелия е много добър. Нямам оплакване от дебелия. Освен, че яде много. Дебел! Ето, буф. Дебел, като ядеш тази паста, нещо ти става. Назад. Напред. Браво, дебел. Най-накрая да скочите. Така, дебел! Леко, леко е дебел. Какво става тук? Това май не съм виднал. Какво правят тук, е? Чакай малко, е. Какво правят тук, е, брат? Вот това ниво, аз това не съм го минал. Как да го мина след това? Чайте. Дебел, бягай малко! О, браво е, дебел. Нищо, че нищо не направи. Само аз те контролирам. Така че аз браво на явката. Оп! Оп! Браво, явка. Така, дебел. Дебел, сега трябва да го върнеш. Като си толкова тъп. Това е когато направите грешка, обвинявате дебелия. Когато успеете, казвате, аз го направих. Така че, браво на вас! Оп! Така. И само като направи дебелия. Дебел, чупи го! Така, дебел, потни го! Така, дебел, браво! Така, дебел, фани го! Така, дебел, завърти го! Какво измисля? Браво на мен, устата ми пресъхна да говоря. Ай сега, като мина това ниво, ще пина вода. Ще го обработя, каквото има. Ако има нещо за обработване. Има ли, бе? Има ли нещо за обработване тук, бе? Май не. Ооо, аз съм много тъп, бе. Аз съм много тъп. Всъщност следващия клип ще... Оп! Дебел, върни го. Върни. Така, дебел. Като вляза в менюто, т.е. като пусна записа от дисплея си, от това, ако сте ме разбрали по-точно, да, дисплея, да местима монитора по-точно, от монитора, ще го отрежа и като влезе в играта вече какво става така. Нататък. Стига, дебел. Колко време се обясняваме с теб? Браво, дебел. Дай, дебел! Що не успя да го щупиша, дебел? Бам! Така, тук ще има малко спринт от дебел, да видите как дебелите бягат повече от нас. Не! Така, връщаме назадна. Дай, дебел! Дебел е спринт! Дебел спринт! Това е дебел спринт. Най-новата дума. Дебел спринт. Така! Браво! Дебел! Яж ги! Леко, дебел, това няма да взимаш, защото ще умреш. Дебел! Леко, дебел! Мале! Дебел! Какво направи дебелия? Видяхте ли дебелия какво направи? Дебелия беше най-добрия. Видяхте ли дебелия? Видяхте ли дебелия какво направи, колко време прелетя? И хора, това видео ви харесва, може да му дарите един лайк. Отдолу може да се абонирате. И това ще от мен най-накрая мога да го кажа. Чао!